София от петък учениците от 5 до 12 клас ще учат отново онлайн, а всички заведения ще работят до 22 часа. В кои други градове се налага промяна на мерките заради усложнената епидемична обстановка? Ако се вземат мерки на национално ниво към настоящия етап, няма да имат тази справедливост, която искаме да получат хората навсякъде в страната. Нощ на протести с блъсъци в Атина заради полицейско насилие по време на арест на млад мъж преди дни. Откраднаха 20 чисто нови пътни знака от ремонтирания участък между Разград и село Дянково. Това е по света и у нас 18. Добър вечер. Ново затягане на мерките срещу разпространението на коронавируса в някои градове заради увеличаващия се брой заразени. В 24 области в страната те са над 120 на 100 000 души. За едно денонощие новите случаи с коронавирус 3502, т.е. над 20% са положителни. Сега ще включим Цанка Николова с информация в кои градове се налага промяна на мерките и какво трябва да се спазва. Добър вечер. Добър вечер. Ситуацията днес много напомня на тази през ноември и декември миналата година. Повишен брой заразени на 100 000 души и голям брой хоспитализирани. Това доведе и до нови мерки, но на локално ниво, само там, където заболеваемостта е много висока. Ограничения за учениците и за ресторантите на някои места затварят и моловете, кината и театрите. В столицата започват засилени проверки за спазване на противоепидемичните мерки в търговските обекти, в ресторантите и заведенията, както и в град транспорт. Ако ситуацията се влуши, моловете и фитнесите също могат да бъдат затворени и в столицата. Обмисля се и връщане на COVID-зоните, както и съдействие от страна на полицейските служители към спешна помощ. От Софийския щаб препоръчват на работодателите да се насочат към работа от вкъщи или на смени, когато това е възможно. Обобщени от критичните точки в страната предлагам да видим в следващия репортаж. Онлайн обучение за учениците от 5 до 12 клас, затваряне на молове, фитнеси, кина и театри в Плевен. Маските остават задължителни на открито при струпване на много хора. Мярката не важи за улиците и парковете. Взехме решение да се увеличат броя на леглата в лечебните заведения за болнична помощ, предназначени за лечение на COVID пациенти от 15 на 20%. Продължава забраната за свиждания в лечебните заведения за болнична помощ, както и заведенията от социален и резидентен тип, както и домовете за стари хора и хосписите. Причината за затягане на мерките е нарастването на броя на заразените в Плевен. Заради усложнената ситуация, ограничение от петък ще има и в София. До 26 март в столицата учениците от 5 до 12 клас ще учат онлайн. Аз не мога да разбера как всичко в тая държава може да работи по един или друг начин. А само децата са проблем. Още от началото на пандемията те са най-големия проблем. Тъмън бяхме щастливи и доволни, че всичко се връща към нормалния начин на живот и изведнъж отново вкъщи. Чувства се много по-добре, когато е в клас. Да. Успява ли вкъщи да се подготви? О, не. Всичките помагаме, баща му, аз, кой с каквото може. Ограничение за заведенията. От петък в продължение на две седмици ще работят с час по-малко. От бранша са против въвеждане на нови мерки, както и срещу ново затваряне на ресторантите. Работим с намалено работно време до 11 часа, знаете, което значи 22:30 даване на сметки, което значи 22 часа последни поръчки. И работиме на 50% капацитет при 100% разходи. В столицата чувствително се увеличава натискът към здравната система. Продължават работа кабинетите в общинските ДКЦ-та или бивши поликлиники, които да позволят на хората, които са с съмнения или пък с по-леки симптоми, да посещават, да получават медицинска помощ, да правят своите тестове, без да натоварват допълнително лечебните заведения. 337 на 100 000 достигна броят на заразените и в област Благоевград. Така се нарежда на 12-то място сред 16-те най-засегнати от коронавируса. За две седмици затварят моловете, кината и фитнесите. Ново затваряне на търговските центрове в страната обаче ще доведе до пагубни последствия. За заетите 150 000 души предупреждават от бранша. В момента има
области в държавата, където има високо повишение на разпространение на вируса, където изобщо не съществува търговски центрове, което ясно показва, че търговски центрове не са причина за разпространение на вируса. Ние следваме абсолютно всички епидемични мерки. Ограниченията за учениците и ресторантите важат и в Благоевград. Според здравния министър Костадин Ангелов, локалният принцип за въвеждане на допълнителни противоепидемични мерки за момента е най-уместен заради различната заболеваемост. Ако се вземат мерки на национално ниво към настоящия етап, няма да имат тази справедливост, която искаме да получат хората навсякъде в страната. Премиерът Бойко Борисов заяви, че толкова либерални мерки като в България няма никъде на друго място. Нищо от това, че сме разрешили по-свободен начин на живот, нормален начин на живот, не означава, че не трябва да се пазиме, че не трябва да внимаваме, че не трябва да носиме маските си или да не се събираме в големи количества хора. Борисов съобщи още, че до месец срещу коронавируса ще бъдат вакцинирани и най-уязвимите групи. 70 000 души са се записали за вакцинация през електронния регистър. От утре започва и самата имунизация. 335 пункта в страната ще осигуряват така наречените електронни зелени коридори. За сега вакцинацията ще се извършва само с AstraZeneca. Тези, които са избрали и РНК ваксина, ще трябва да изчакат или да използват наличната ваксина. Според Здравното министерство, чрез регистъра ще се подобри организацията и няма да има опашки. Това, че са заявили предпочитания към ваксина, не означава, че ние сме казали, че тези предпочитания ще са обвързани с налични дози ваксини точно от тази конкретен тип ваксина. Никъде не сме посочвали конкретен тип ваксина, който лицата да избират, така че вакцинирането от утре, както някои лечебни заведения вече информираха, за електронно записаните лица ще започне с наличните дози ваксини, разпределени и получени в нашата страна на Оксфордската ваксина. Дозите, които са на информационната РНК ваксини, осигуряват изборния процес. Расте желанието на българите да се вакцинират. Това показва независимо социологическо изследване на Gallup International, проведено между 22 февруари и 1 март сред 1008 души. Към началото на януари и февруари 27% от българите са искали ваксина, а 48% са били против. Сега 36% искат, а 41% са против, т.е. ножицата между искащи и неискащи се затваря в полза на искащите, коментират от Галъп. Спада и делът на колебаещите се от 24% преди до 20% сега. 3% от българите смятат себе си за вакцинирани. Най-силно искат ваксина, най-възрастните показват данните от независимото социологическо изследване на Gallup International. Европейската комисия договори допълнителни 4 милиона ваксини за държавите от Европейския съюз за следващите две седмици. Целта е ускоряване на вакцинирането, особено на местата, където се разпространяват вариантите на COVID-19. Това каза Урсула фон дер Лайен пред журналисти в Брюксел. Държавите ще могат на пропорционален принцип да закупят допълнителни количества, освен до сега договорените. Кореспондентът ни Десислава Апостолова разказва подробностите. Въпреки че броят на смъртните случаи намалява, се наблюдава рязко увеличаване на броя на заразените и хоспитализираните през последните седмици във всички държави от Евросъюза, каза фон дер Лайен. Според нея Брюксел е особено обезпокоен от новите огнища, в които се разпространяват по-заразните нови варианти на COVID-19. В тази ситуация Европейската комисия договори допълнителни 4 милиона дози за държавите членки от ваксината на BioNTech и Pfizer, които ще бъдат доставени още през март. Това са количества, които са допълнение към досега договорените доставки. Ваксината на BioNTech и Pfizer е доказала, че е ефикасна и срещу новите варианти. Допълнителните 4 милиона дози ще бъдат предоставени за закупуване от държавите членки пропорционално на тяхното население. Увеличаването на доставките още през март е станало възможно заради разширяването на производствения капацитет на BioNTech Pfizer в Европа.
Фон дер Лайен припомни, че е имало над 100 кандидати за развитието и производството на ваксини в Евросъюза, но Брюксел е избрал най-добрите. Ако не бяхме договорили заедно ваксините, не искам да си представя каква щеше да бъде ситуацията днес, когато 4-5 големи държави щяха да имат ваксини, а малките нямаше да имат достъп до никакви видове ваксини. Силата на Европейския съюз в преговорите помогна много. Фон дер Лайен коментира, че появата на нови огнища е накарала някои държави членки да приемат строги мерки и да въведат отново гранични проверки. Според нея, допълнителните ваксини могат да спомогнат и за гарантирането и възстановяването на свободното движение. Заради пандемията, кабинетът осигури 105 милиона лева за изплащането на добавката от 50 лева към пенсиите за месец април на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Това са над 2 милиона и 100 хиляди пенсионери. Средствата за добавките към пенсиите са осигурени от централния бюджет. В момента над милиард вече са отишли по сметките и в българските пенсионери по време на пандемията. Над милиард. През месец април ще изплатиме и 120 лева на 392 хиляди пенсионери, които имат пенсия между 300 лева 01 стотинка и 396 лева, както е заложено в закона за бюджета за държавното обществено осигуряване. За новата учебна година правителството отпуска и 35 милиона и 600 хиляди лева за еднократна помощ на всички първокласници и осмокласници. По тази мярка няма доходен критерий, което означава, че семействата на всички близо 118 500 деца, които ще бъдат записани в първи и в осми клас, ще получат по 300 лева. С още над 2 милиона лева ще бъде подпомогнато изграждането и реконструкцията на детски градини и училища, а други над 4 милиона лева бяха отпуснати за подпомагане на хората със свободни професии в музикалното изкуство. Всички тези средства се отпускат като мярка за справяне с последствията от COVID-пандемията. По-късно днес от Социалното министерство уточниха, че помощ от 120 лева през април ще получат пенсионерите с доход между 300 лева и 1 стотинка и 369 лева. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет реши да изпрати цялата допълнителна информация, която е поискана от Лаура Кьовеши за избраните от страната ни европейски делегирани прокурори. Писмото, с което европейският главен прокурор е поискал допълнителни данни за 7 от кандидатите, е изпратено на 25 февруари. То се оказа част от процедурата, която регламентира искането на допълнителна информация преди предложенията на страната ни да бъдат внесени за одобрение в колегиума на Европейската прокуратура. Освен европейският главен прокурор и самият колегиум може да поиска още информация и дори да покани на дебат кандидатите, преди да вземе окончателно решение за одобрението им. По време на дискусията в прокурорската колегия стана ясно, че българският прокурор в Европейската прокуратура Теодора Георгиева е изпратила до окръжните прокуратури писмо, в което се казва, че за делегирани прокурори могат да кандидатстват действащи съдии, прокурори и следователи. Прокурорската колегия дължи отговор. И дължи отговор не толкова заради самата прокурорска колегия, не толкова заради съдебната власт, Висшия съдебен съвет и прокуратурата. Ние дължиме отговор заради професионалната биография и достоинство на цялото, ще го кажа така, съсловие на прокурорите и следователите. В Атина няколко хиляди души се събраха в един от кварталите на гръцката столица заради полицейско насилие по време на арест на млад мъж преди дни. Напрежението бързо се покачи и се стигна до сблъсъци. Квартал на Ясмирни в Атина заприлича на бойно поле. Коктейли Молотов летяха към полицаите, които пък отвърнаха на демонстрантите със сълзотворен газ и водни оръдия. Напрежението на планирания като мирен протест бързо достигна точка на кипене. Около 5000 души се събраха в гръцката столица на демонстрация срещу полицейското насилие. Поводът – побой над младеж, арестуван преди дни.
Според органите на реда, младия мъж е отказал да сътрудничи и е нарушил противоепидемичните мерки. Кадри, разпространени в интернет обаче, показват привидно непредизвикан с нищо побой с палки от страна на полицаите. По случая вече тече проверка на прокуратурата, но това не успокои напрежението сред жителите на квартала, които се събраха пред местното полицейско управление. Около 200 души се опитаха да штурмуват сградата. Пострадали са 4, сред които и един полицай, който е с опасно за живота след удар по главата с камък или друг тежък предмет. Тези сцени на насилие, на които станахме свидетели в Атина, не бива да се повтарят. Трябва да си извадим поуки от факта, че един наш сънародник, един млад полицай, е с опасно за живота. В моменти като този е необходимо да бъдем по-спокойни и умерени. Обръщам се към младите хора, които са предопределени да създават, а не да разрушават. Заслепени от гнева си не можем да постигнем нищо. Мицотакис обвини предшественика си Алексис Ципрас в безотговорно поведение заради призивите му към гърците да излизат на протести в момент, в който в страната има пик на нови случаи на COVID-19. Гръцкият парламент се събира днес на заседание, за да обсъди зачестилите случаи на агресия по време на протести. ФБР разпространи ново видео с човека, заподозрян, че е заложил взривни устройства във Вашингтон на 5 януари, ден преди штурма срещу сградата на Конгреса. Заподозрянията е заснет от охранителни камери на различни места в американската столица и лицето му е скрито с качулка, маска и очила. ФБР отправя призив към обществеността за информация, чрез която да разпознае мъжа. По-рано бяха разпространени снимки, на които се виждат марковите му маратонки. Взривните устройства, които са обезвредени от полицията, са заложени в самото навечерие, на деня, в който Конгресът утвърди победата на Джо Байден на президентските избори. За участие в атаката вече са задържани над 300 души. 30-годишна жена от Лос-Анджелис влезе в новините с лудежко бягство от полицията с кола. Заподозряната навлизала в насрещното движение, минавала на червено и ударила поне 10 коли. Развръзката не дошла и след спирането на колата беглец. Шофьорката отказала да излезе близо час. Полицията щупила прозорците с изстрел и впръскала в купето сълзотворен газ. Изненадващо първо излязло 9-годишно момиченце, което се оказало на задната седалка. Не е ясна връзката между детето и задържаната. Властите проверяват дали е била под въздействието на упойващи вещества или страда от психическо заболяване. Не знам дали ще бъдете изненадани, но крадци задигнаха 20 нови пътни знака от наскоро ремонтирани участък между Разград и село Дянково. Те струват близо 5000 лева и Агенция Пътна инфраструктура ще ги възстанови до края на месеца. При редовната си проверка служителите на Агенция Пътна инфраструктура откриват, че поставените през есента знаци са отрязани, демонтирани и прибрани. Най-вероятно са глушвайф са рязани. Помихме, че са откраднати 11 стълба с 20 знака. Голяма част от изчезналите знаци са ето тези стрелки, показващи остър завой. Без тях през нощта невнимателният шофьор може да излети от пътя. Липсват също знаците стоп и забранено изпреварването. Актът е много неприятен и дори грозен. Според мен предпоставка наистина има за 5-5. Опасен завой, не се вижда нищо. От агенцията предполагат, че откраднатите знаци вече са в някой частен двор. Те са изработени от подцинкована стомана. Знаците по принцип за нищо не могат да им потребват. Самите тръби може би за нещо тяхно. На вторични суровини би трябвало никой да не им ги приеме, тъй като подлежат на санкции самите фирми. Само през миналата година по пътищата в страната са унищожени над 1200 знака. Половината от тях са откраднати, а щетите са за над 600 000 лева. Изчезнали са и 48 метра мантинели за близо 6 милиона лева. Трети ден продължава издирването на баща и син от казанлъшкото село Копринка. 28-годишният мъж и 5-годишното му дете са в неизвестност от 5 март. Полицията започна претърсване на района и местностите около населеното място. До момента няма резултат.
За последно Божедар Ангелов и сина му са видени в центъра на селото на 5 март пред магазина, откъдето Ангел купил 2 бири и шоколад за детето. Били с лек автомобил без регистрационни номера, който е засечен за последно от видеонаблюдението в краят на селото. Оттам следите им се губят. Той беше вкъщи с колата, качил се в колата, взе малки, аз питал го къде отива, той каза на магазина. Викам, добре, айде прибери се, викам прибери се, че да ядем хляб, добре ми каза. И това ми беше последната оговорка с него. Повече не го видях и не ми се обаждал. Вчера двамата бяха издирвани с дрон и днес търсенето им продължи, като полицията разшири периметъра на север към Стара планина и двете посоки на Средна гора. Започнаха провеждането на всякакъв вид, целият комплекс от оперативно-издирвателни и справочно-аналитични действия за установяването им. Към момента все още, за съжаление, няма положителен резултат. Периметъра на провеждане на тези действия се разширява ежедневно. Имаме осъществен контакт с различни съседни и не съседни дирекции на областни дирекции на МВР. В издирването са включени и технически средства. Не се изключва версията и автомобилът да е паднал в някое дере или в язовир Копринка. Работим по всички възможни версии, като ни съответно не изключваме никое. От полицията призовават, ако някой има информация за изчезналите, да сигнализира на телефон 112 или в най-близкото поделение на МВР. Следват новини за по-приятните неща от живота. Виктория ще представи днес песента на България за Евровизия 2021. Това ще се случи в края на специалния и концерт, който ще бъде излъчен по БНТ-1 от 22 часа. Музикалното шоу ще обедини около проекта Евровизия в България едни от най-популярните личности в шоу-бизнеса у нас, които ще представят всяка една от 6 потенциални песни на Виктория за конкурса, както и някои от най-големите и хитове. Сега следва екстремен и много красив танц от Венеция. Танго под вода. Впечатляващите кадри са заснети в най-дълбокия басейн в света на дълбочина от 10 метра. За да бъде завършена красивата хореография, е трябвало танцьорката да направи над 300 гмуркания. Както се вижда и от кадрите, усилията са си заслужавали. Сега следват минутите за спорт. Днес Илия Илиев. Здравей, Илия. Здравей, Нора. Красиво беше по футболните терени. Шампионската лига навлиза във все по-решаващата си фаза. Порто и Борусия Дортмунд се класираха за четвъртфиналите в турнира. В спиращ дъха трилър португалският състав елиминира Ювентус, въпреки че загуби с 2-3 след продължение в Торино. 950 км на север германският тим оцеля на своя сигнал Идуна Парк след 2-2 срещу Севиля. Следват подробностите за двата сблъсъка. Порто съживи спомените за 2004-та с героичен матч в Торино. Невпечатляващият като индивидуална класа тим на Серджо Консейсао пребори фаворита, въпреки че играш човек по-малко, почти цяло второ полувреме плюс продължения. Те бяха нужни, след като редовното време завърши при същия резултат като първата среща, 2-1 за домакина, в случай Ювентус, с две попадения на Федерико Киеза за старата госпожа. Развръзката дойде в 115-та минута, когато Серджо Оливейра от твърда сериозна дистанция намери пукнатината в стената на Юве. Последва гол с нулева стойност на Адриан Рабио за домакините, а Кристиано Роналдо стана мишена на остри критики на Апенините, в които се включи и легендарния Фабио Капело, защото точно той осигури дупката в стената за победния гол, загърбвайки топката. При все дълголетната си доминация в серия А, която впрочем през този сезон е силно застрашена, Юве продължава да се проваля в опитите за триумф в Шампионската лига, вече и с Андреа Пирло начело. Направихме всичко по силите си, за да спечелим. Определено нямахме късмет в някои моменти. Когато имаш Кристиано Роналдо, обикновено матчът ти започва с хендикап 1-0, но дори големите шампиони понякога нямат ден. Въпреки грандиозния успех, треньорът на Порто Серджо Консейсао преживя неловка ситуация след мача. Парадоксално, нито един журналист не се включи в официалната му пресконференция. Наставникът почака, но нямаше от кого да получи въпрос и трябваше да си тръгне. По същото време в Дортмунд звездата на Ерлинг Холанд продължи да блести ярко с нови два гола, негов 19-ти и 20-ти за само 14 изиграни мача в Шампионската лига. Борусия си поигра с огъня, защото допусна Севиля да изравни след две попадения на Юсеф Ен-Несири и само още един гол щеше да прати битката в продължение. Все пак радостта в края беше за вестфалци.
По-малко 30 минути ни делят от финала за баскетболната купа на България при жените. Съперници са Беро и Монтана. Двубоя може да гледате пряко по БНТ-3. Преди минути Славия завоюва третото място в надпреварата. Белите се наложиха на чемпион 2006 с 69 на 45. Подробностите сега от Мартин Гошев. Здравей! Здравей, Илия! Добър ден и на зрителите на Българската национална телевизия. Точно така, Славия за втора поредна година взе бронзовите медали в турнира за купата на България по баскетбол за жени. Белите, както и ти каза, се наложиха с голяма преднина на чемпион 2006. Двубоя, трябва да кажем, че беше изключително равностоен, но само до втората четвърт. След това тотална доминация на Славия, като най-осезаема тя беше в третата четвърт, когато Славия успя да я спечели с 26-9. Четвъртата четвърт също премина под същия дух, но пък баскетболистките на Славия вече предвкусваха победата, затова и разликата не беше толкова голяма в самата четвърт, както и в предходната. Най-резултатни за победителките от Славия бяха Валерия Алексиева и Валентина Веселинова, и двете отбелязаха по 17 точки. Това е за сега всичко от зала Триадица. Напомняме на зрителите да гледат и финалната среща, която ще определи носителя на купата на България за тази година. Точно от 19 часа по БНТ-3. Или връщаме се обратно към теб в студиото. Мартин Гошев след сблъсъка за третото място в турнира за баскетболната купа на България при жените. Финалът е от 18.55 по БНТ-3. Всичко за този матч и още спортни новини ще видите в централната ни емисия малко преди 21 часа. А пандемията от коронавируса, знаем всички, завладя живота ни, но има изход от нея и това е ваксината. С това послание унгарският шоколатиер Ласло Римочи създаде великденски шоколадови зайчета, които държат спринцовки с ваксина. Те са посипани със сребърен оцветител и не са с маски, за разлика от фигурките на дядо Коледа, които Римочи направи за миналата Коледа. Римочи предлага и зайчета без ваксини за хората, които смятат, че този аксесуар би нарушил духа на празника. Коментарите продължават и в предаването още от деня с Поли Златарева. От мен довиждане и приятна вечер.